Здравейте хора! От много време не съм пускала влог, но ми се върти в главата, откакто дойде новата година, да си правя седмичен влог. Вау, нищо ново, да, знам. Може да не е седмичен, може да е на две седмици, може да е на месец, но си мисля, че ще е готино. Ей така, след време да си ги отварям тези влогчета, да си ги пускам и да гледам какво ми се е случило в нормалния живот, нали? Без почивки, без пътуванки и такива неща, просто everyday struggles, както се казва. И така, първият влог ще бъде, може би, с много така теми различни, защото идва трамвай. Защото искам да говоря за няколко неща и след като ги изговоря тия неща, тогава се едно ще мога да премина нататък. Днес е много готин ден, важен. Чакайте да видим датата. 24 февруари, да, и този ден аз го наричам процес от сбъдването на мечтата на една моя приятелка. Това е Крисито хора, тази принцеса с оранжевата коса, и днес ще снимаме клипа на нейната втора песен. Първата кавър, така официална, която ще пее, и песента е на Молец, Прощално. Крисито просто тази песен я пее уникално, а като я чуете ще се влюбите в гласа и като видите Крисито ще се влюбите в нея. Спирка Вишнева, на която винаги съм искала да дойда да си направя фотосесия, когато е раззеленено, сега не е, но много се вълнувам и отивам, защото хората почнаха да ме гледат странно и може би ме чакат. Да, да, кой чака мен? Бе, всички чакат Крисито, но отивам поне да е гушна хора. Айде! Ето още тайни неща зад кадър. Тук Сали прави грима на Криси. Другите статисти стоят. Аз ще хапна круасан, защото разбира се, съм гладна. Идем за кафе, като един добър приятел, да купя за Сали и за Криси, защото все пак със сигурност, като изключим фотографите, те са главните действащи лица и ще са доста изморени. Топ визията хора, между другото тая чанта ще бъде в кадър, защото тя е акцентът и много я харесаха. Да, хайде, отивам да поръчам кафе. Кафенцата са взети, сега само трябва да ги занеса без да си полея белият панталон. Между другото хора, да ви кажа, че слязох на семинарията и оттам ходих до тази спирка Вишнева. Expectations vs. Reality. Нали, ако сте гледали снимки от тази спирка, е супер романтично и красиво. Обаче тук има страшно много пиянки. Да, не страшно много, няколко. И един дядо крещеше там, нещо ни говореше. Обаче той беше хайлайта на сутринта. И беше забавен, не беше някакъв супер нахален. Да, и от семинарията да стигнеш до тук, минаваш, вървиш между двете релси. Което сигурно не е нещо, кое знае по. Обаче аз като го правих за първи път, ми беше малко страшно, че ако мине трамвай ще ме закачи. А то разстоянието си е изчислено най-вероятно това да не се случи. Фокусирам над круасаните, които Крисито е купила за нас. Че всеки един е завързан с панделка специално от нея. Смисъл да ги пишат тия рими, пак предишна съм, в предишен сън. Започвам от начало, за да бъда само бег отръгнала към теб. Затова не разбирам, виж, има ли не сега, значи има ли преди. На това на стока до кръв драсвам отново звезди. Тук ще се получат супер готини снимки от тези, които аз съм гледала такива в Инстаграм. Просто сега, като не са разлистени дърветата, е малко... не е толкова красиво. Но определено ми идва в, ми е в списъка тук да се прави фотосесия. Беше много вълнуващо, само да кажа.
Снимки, видео, нямам търпение да излезе клипа и да чуете всички песента на Криси. Крисито продължава да снима клипа към Витоша. Аз се върнах вкъщи, нахраних Вяра с корекци и сега отиваме да хапнем на Башмерака в Студентски. Само секунда да пресека. Никсана много харесва шкембето на Башмерака и затова иска винаги събота да ходим там. Аз пък почти нищо не мога да си харесам от менюто им и не го обичам много-много. Но сега трябва да се правят компромиси. И времето днес е разкошно, затова след това ще отидем в Борисовата или ще видим къде е другаде на разходка. И така! Така, хора, хапнахме. Щях да ви снимам какво ядем, но така забравих, защото просто гушнах Вяра и разбира се всичко забравих. Но все пак направих 3-секундно клипче просто на тенджерата, в която по принцип сервират в Башмерака една порция супа и да, порцията супа, без значение шкембе, пилешка и там ако има някаква друга супа. Но какво стана забавното? Точно когато вече чакам да платя сметката и се държа Вяра и се закачам с някакво сладко момиченце на отпрешната маса, само усещам нещо топличко. Знаете, Вяра повръща. И първо, че тя тук се оповръща цялата, второ, че толкова много повърна, че на чатала ми едно огромно петно с пюре. Хора, толкова се радвам, че се преоблякох, защото бях с бял панталон днес, но реших да се сложа черен, сега като излизаме. И добре, че го направих, защото просто щеше да е още по-забавно и може би нямаше да съм толкова смутната. И то, между другото, пюрето е цвета на пуловера ми, така че щях да съм матчинг. Но да, трябваше да ходя до вкъщи да се преобличам, а сега просто се избърсах с мокри кърпички. И така, хайде, деня ни продължава, да видим какво ще се случи още днес. Крайна сметка, не снимах абсолютно нищо от това, като бяхме на центъра, но не сме правили нещо интересно, просто се разходихме и трябваше да минем през няколко магазина. И имаше страшно много хора. Аз уикенда изобщо не обичам да ходя на центъра, защото трябва да се разминавам, да изпреварвам, да се бутам. И да, вече се прибрахме. Забавлявам малката Вяра. И така, чакаме Веско да ни дойде на гости. Ще играем сигурно някоя друга настолна игра. И много ми се спи, хора, защото си легнах в 1, а пък станах в 7, а това за мен е много тежко. И нали плюс другите ми будинки, за да кърме Вяра, и когато си изпусне бипката и също плаче. Ау, няма нужда да ме ритаж в главата. Да, та това е за сега. Така, днес е неделя и най-после от много време се наканих да отида на църква. Ще си имам дружка, с която да ходя, така че няма да ме е скучно по автобусите. И да, станах, свърших 100 неща, обръщах внимание на Вяра, нахраних я и сега е връчена на Николай да се грижи за нея, докато аз се прибера. Да, ще попитате каква църква? Ами, евангелска църква, протестантска. Даже не знам точно каква е разликата между тези двете, но от малка ходя на евангелска църква. И преди се мислеше, че тия църкви са секти. Обаче май вече хората не мислят така, защото все имаш поне един познат, който ходи на такава църква и си видял, че той на някой не е сектант, не е луд, не прави жертвоприношения на малки котенца и подобни неща. Така че, да, мога да говоря много по темата. И между другото, преди, когато сърчвах за информация, в интернета това, което пишеше, беше доста странно. Че, примерно, не се празнуват рождени дни и такива неща, докато ние в нашата църква сме се празнували рождените дни. Така, за да се завърша влога, искам да говоря по две теми. Снимам така, защото около мен ще има хора и е тъпо да се виждат напред-назад. Но да, само секунда. В
първо да кажа, че аз обичам да си водя дневници и Елиска ме е научила да си пиша дневник с благодарности, но освен благодарностите там си пиша, когато ми се случва някаква трудна ситуация и не мога да взема решение, не мога да разбера точно как се чувствам и затова имам нужда да го напиша на лист хартия, да си го прочета и така някак си вече ми е по-лесно да си подредя мислите в главата. И миналата година ми се случи така, че за съжаление, миналата или по-миналата ли, аз вече направо не знам, то ми се слива, но загубих две близки приятелки, нали, живи са и здрави, просто пътищата ни се разделиха. Преди това също с една приятелка се бях така скарала, ако мога да го кажа. И тези случки ме накараха да се затворя по себе си, да не искам да споделям толкова в социалните мрежи. Мисля, че станах по-малко социална, не ми се излизаше толкова и също така започнах да си мисля, че разни хора не ме харесват и затова направих нещо много токсик. В това тефтерче си бях написала всички хора, които според мен ме харесват, с които се разбирам, с които съм се запознавала и са останали топли чувства между нас и общо взето всички хора, които аз лично си преценям, че имат положителна нагласа към мен и следователно всички хора, с които мисля, че нямат положителна нагласа към мен. Честно казано, това може да е токсик, обаче на мен ми се отрази добре. Като видях списъка и се успокоих и си казах, споко Мира, няма как всички хора да те харесват. Това е напълно нормално. Важното е, че повечето са тези, с които си в топли отношения. Така че, нали, не се притеснявай. И да, това ме успокои, но просто тази година, като отворих тефтерчето, нали, за да видя за миналата година, какви са ми били препятствията и нали, дали съм ги оправила или пък още там на едно и същото място буксувам, ми стана смешно, но тогава никак не ми беше смешно. Та да, това е просто нещо, което исках да ви споделя. Другото е за моя радост е, че с тези приятелки, с които ни се разделиха пътищата, май-май сега се събират и вече сме доста по-големи, определени са се ми се случили различни неща, сме с по-различно мислене и мисля, че да, и се радвам, че всички сме достатъчно озрели да можем да простим това, че сме се почувствали наранени, че пренебрегнати, ощетени и така нататък. И сме решили, че можем да си преглътнем гордостта и егото и е по-важно да възстановим взаимоотношенията, отколкото да се сърдим. Нещо, което искам да споделя с вас е доста болна тема за мен все още и то е, че баща ми от дете има камъни в бъбреците и не е ходил да му ги разбива, защото не може, по принцип с бъбречни кризи изкарва камъчета. Камъни даже, но сега се е образувал един много-много голям, който заема почти целия бъбрек. Аз тук ще ви кача една снимка да ви обясня как точно. И вече трябваше да се разбиеш, защото ако продължава да расте този камък, функцията на бъбрека става все по... като цяло бъбрека ще се стигне до там, че ще спре да работи и неговите камъни са такива, че не могат да се разбият с лазер външно, а трябва да се направи една операция, за да се стигне с тръбичка до бъбрека и така да се разбие камъка. Ох, и аз трябваше да реша къде в София е най-добре да се случи тази операция и допитах се до различни хора, но накрая реших да отидем в Токуда. Един голям камък в бъбрека, който притиска кръвоносните там сърчета към бъбрека и бъбрека малко по малко губи функцията си. И ако този камък не се разбие, бъбрекът изцяло ще спре да работи. И освен него, на друго място в самия бъбрек, ще ви покажа на рисунка, има друг камък и лекарят Адриан Попов от Токуда беше казал, че с една операция могат да се разбият и двата камъка. И така обнадеждени с баща ми питахме кога е най-ранният час, който може да го приеме за операция. Само да кажа, че прегледа при този лекар беше 195 лева. И като цяло отношението му ми хареса, вдъхна ми доверие. Но какво се случва? Така, ходихме да питаме колко ще струва целият престой и така нататък, защото тук не говорим за 100, 200, 300 лева, а говорим за хиляди.
при което ми казаха горе-долу колко ще струва, около 1000 и нещо лева, но разбира се, ние бяхме подготвени за повече. И какво се случва? Приемат баща ми в болницата, правят с пълна опойка, нали, се прави тази операция. И лекарят му казва: чудесно си свършихме работата, камъкът е разбит, нали, малките песъчинки са изпремахнати, измукани и всичко е перфектно. Ще стоиш тук 2 или 5 дни и те изписваме. При което минават вече тези 5 дни, уж всичко е наред и изведнъж се оказва, че баща ми има една тръбичка, която стърчи от въпросния бъбрек, за да се изтича урина и може би някакви други неща от там. И се оказва, че баща ми не може да уринира по стандартния начин, а цялата урина излиза през тази тръбичка, което означава, че неговите пикочни проводи са запушени с камъчетата от разбития камък, които не са премахнати при операцията. И това го разбират на последния ден от тези 5 дни, в които уж трябваше да го изпишат. Така, и какво става? Казват му: еми, ти няма как да пишкаш, ако това е така, така че трябва да ти сложим стент. Този стент, ако искате си проверете точно как става, но трябва да ти го мушнат през пак пълна опойка. И първо да не говорим, че в рамките на 5 дни две пълни опойки за човек на средна възраст изобщо не е нещо хубаво за организма и може да има повреди, които да бъдат и необратими, но за сега поне не разбрахме да има такива. Правят го това нещо и го държат още 4 дни, нали, вие разбирате, че се заплаща това нещо. И на 9-я ден, когато вече всички сме щастливи, че поне ще го изпишат, те казват: ами то има още един камък в бъбрека, който не е разбит и ще трябва след един месец, като идваш да ти махнем този стенд в тази тръбичка, да разбием и него, като пак се прави пълна опойка и нова операция. Значи, можете да си представите как всичката надежда и радост от нас се изпари и не стана изключително мъчно и се почувствахме излъгани. Защото първо единият лекар, нали, Адриан Попов, каза, че с една операция ще се премахнат и двата камъка. След операцията казва на баща ми, че прекрасно е минала операцията, чудесно. След това се оказва, че само на 1% от 99% се случва така песъчинки да запушат пикочните проводи. И накрая, точно преди да го изпишат, другия лекар, който е също уролог, казва: бе, я за всеки случай да ти направим една рентгенова снимка, да видим дали всичко е наред. И казва: ама тук има още един камък, който и той трябва да се разбие. Та баща ми после се прибрава в Стара Загора и там ходи на второ мнение. И всъщност урологът му каза, че този камък там, където е застанал, ще расте до едно положение, но няма да възпрепятства функцията на бъбреката. Сега на 12 март баща ми ще идва отново в Токуда, за да му премахнат този стенд. И така, като си разговаряхме с него, май двамата сме на мнение, че по-добре другия камък да не се пипа, защото не знаем какво ще се случи и как ще го оправят отново. И това ще е трета пълна опойка и втора операция и второ дупчене на бъбрека. За сега е това и страшно много се притеснявам, като влезе пак в болницата, какво ще се случи. Крайната сума за заплащане беше 3500 лева и това, от което най-незаболяй сме най-разочаровани всъщност е, че окей, тия пари няма проблем да се дадат, обаче да знаем, че цялата сага е приключена, а реално тя не е. И да, просто исках това да ви споделя като едно мнение от болницата Куда и уролозите там. И това е моят опит, за съжаление не много хубав. Така, но като изключим това, днес беше един страхотен ден. Сряда. Най-после излязох на центъра с Вяра и се видяхме с Мони и Рая. Обикаляхме си, хапнахме във фабрика Дага и между другото аз ядох козоначени филийки, супер вкусни. Тя яде телешко с някакъв ориз
и също много го хареса. След това си се разходихме напред-назад и ето че сега се прибирам. Любовах се на магазините с цветя, защото първо, че от тях уха е страхотно, на зюмбюли и на други пролетни цветя, и второ, че е супер мега красиво. И с това възнамерявам да приключа влога, като да, вече ви разказах двете най-важни неща, именно за баща ми и за горчивият ни опит с камъните въбреците и болницата Куда. И също така ви разказах за моят дневник, какви неща съм си писала там в миналата година и как са се отразили и как съм се променила, израснала и така нататък. И да, това от мен за сега. Видим този влог, ще види ли бял свят и ако види и ви е била полезна информацията, има смисъл в това да правя такива седмични влогове, ще има още. Чао за сега!